Здравейте, здравейте отново хора, аз съм Лидо и днес играем с Shadow X отново. Ще играем Death Run 2.0. Някаква игра, мини игричка, където едните трябва да минават някакви места, препятствия, другите да ги бутат с някакви коли и да им пускат отгоре някакви глупости. Не съм в твой отбор. Easy win. Залагай, ако си мъж. Аре бе, залагаме. Enter. Готово е. О, 1100 на 1000 и добре, повече заложихте от нас. Направо ще ви вземем паришките, момче. Ба, имам голфстик. Какво трябва да правя с този голфстик? Е, той ти като димаш нещо. Така, играем по правилата. Чай да напиша, че то спич да не почне да ви гърми. Така сега, ние трябва да бягам, ви трябва да ни пускате препятствията, така ли? Да. Така, сега да не се прибия. То спич само да не ви стреля. Не бе, брат, стой бе. Давай. Гърми! Аре бе! Няма гърми. Има ма файнти никога. И кой каза бум! Ей, за малко. Добре, тук съм сейф вътре. Да, ние няма да ви стреляме, така че споко. Да е. Ух! Колко стрелна това? Аз го запалих това. Така го запали, аз се прибих като мъртвия паднах долу. Еми то това се пали. Аз мислех, че някой го стрелна заради те. Да, аз го стрелнах и то се запали. А коли как се пускат отгоре? Просто стреляш по колите. А, ясно. Разбрах. Да. Така. Стой, брат! Не! Не бе бутай, ох. I'm going! А, ясно. Разбрах. Не! Аз как да спра! Каре. Един. Стопих тебе с кулата. Леле, ние сега сме с пистолет и фак. GG. То бъгва понякога. Леле, това колко го мразя. И винаги на нас бъгва, е. Няма как. Аз ще стана с пистолети ли? Сигурно и нашия втори рун, че е само с пистолети. То път го активирахме това, ама дали ще ви оцелиме. Оцелихме ли ви? Ама бута ли ви тръбите или? Не, аз трябва да се обръщам, ама човека ми той другия падна. Ама... Но с оръжие, като стреляш по хората, то е елементарно да ги убиеш далеч. То не е интересно така. Така, то път си вадя ръцете, защото с голф стика ми писна просто. Чо? Ау, така, активирахте го така ли? Оу, тръби! Нашка... Оп, ай път ние, човек! Е, няма, те са пред нас! Да, виждам бе къде си, човек. Бай, как си ми намерника? Да се качва ли по тях? Абе, той тост не знае какво става, човек! Абе, той тост не може да играе! Ох, чак, че аз ще го се хвърля. Мога да добия, нашия. Не можеш. Ох, ама... Той чупи всички препятствия. Няма лошо. Да, какво няма лошо? Се си прецакам, брат. Какви са тия хора, ми се падат да... Абе, какви злета. А виж паните без препятствия. Easy win. Е, са не ни стрелей. Леле! Човек, това падна, леле! Умря ли? Не, зипе, два тира паднаха върху него. О, тук има ток обаче. Ау! Не! Въздуха, може да те стрелят като паш надолу? Можеш. Ама двата рейса как му паднаха направо. Аз съм пред него и дуф. Той става дуф пак. Ай. Така. Ай, let's go. Чей. Брат, чакай. Този път няма да стане така да... Този път ще ви... Причакаме ви този път, така. Давайте, айде! Давай, друг път. Спокойно, бе, той няма да падне. Давай, брат, давай! Той няма да падне, его ще го спадне. Дай! Оцеля. То смина на косъм. Бей, коли моли пада човек. Ааа, баси късмета. Аз се спях, аз трябва да ги чакам тия да изменят всичките тръби. Ате, активирайте капаните за него, аз да мина като пич. Това е гръмнала. А това...
Тъс тръба... А, добре, не ми пречи. А, тъс кола, знаеш как е застанал? Аз не мога да мина. Ай! Точно за теб, чакай да подумна. Видяха, видяха как падна. Тая беше старава последна. Видяха, аз се очаквах. Така. Ех. Тук това е гръмнал, дед ме уби предния път. Тук автобуси падат, автобуси. Фенки пияни вътре. А това тока как се пуска? Кой ток? Аааа! Не, не падай, бро! Аааа! Fucking shit! Това не се пуска, това си съм... Леле, това е ваша зе това. Автоматично ли се пуска? То си тече винаги ток. Е, как съм минал там тога? Трябва да го прескоча, бе? Просто да, някакво на късмет. Той е ваша зе танка, край. Супер, взехме рунда, ле? Йес! 3-2 ще е за нас. Кво гръмна, бе? Той е стреля с танка. Ама защо там е... Той ме напред път... Да се самоубие най-добре. Ноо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 Изхвърли ме. Това е много як гейм мод, тия без нас. И сега трябва да такова, да прецакаме и сме готови. Ще видим дали ще успеем. То тока там е много 50-50. Да, бе, то само тока, аз ако не го бях такова фелнах. Ама то аз какво да направя, то герой ми се струпали като... А аз ако стрелям по самите тръби, няма ли падна да? Не май, не съм сигурен. Така. А, така, паднаха. То тръбите всеки ги очаква то. Да, те са изи. Само да не сгафиме тука нещо. Двамата сме приклекнали тука като някак. Знаеш как мога да ламам шотна в главата, брат? Да пробвам да сърбят пръсти. Ох, падат, тръбите падат. Леле, вале! Пак бутна колите, бе! Ей, много е зле то све! Аре, аз тръгвам. Ама всичките... Ама всичките тръби е бутнал. А колите... Аха, някой полиция долу, супер. Леле, край. Сам съм. Стрелнете, бе! Аре, бе! А, добре. Ей, какво стрелнете? Чакай са назад. Нека гръмне. А така. Да, ще трябва да тръгнеш да се минаваш, ще трябва да минаваш. Ние да ти активираме кампанията, предварително ли го. Епа, става. Ей, голяко триката е шадо, бе. Така, едното падна и другото падна. Оха. Леле, тока, брат! Аса! Как да го направя? Много да умреш на толка самичък. I believe I can fly! Не! Човека! Омага! Омага, героя ми! Омага! Мина го! Мина го! Мина го! Мина ли го, а? Омага, бе! Човек, ако знаеш как ми беше застанал героя, в каква полза? Лоло, мале! О, епично. Ели, победихме. Бой за първи път побеждавам на GTA. Аз мисля, какво прави човек? Аз мислех, че тък му го активирам, а то явно преди това е било активирано. Не, но... ти като беше на моста и ние го стрелахме няколко пъти, той е инстантения с гръмна. Много се забавих на това, то героя ми, ако не беше направил тази мръсна поза. Ау. Пре хора, харесал това видео, не забравяйте, посетите канала и на Shadow Hex. И да харесате клипа. Да, и до следващия път. Бай-бай. Ахой.